Здравейте хора, аз съм TLT Gamer и днес ще направя един кратък клип на МТА. В това е сървъра Need for Speed. Ето го, сега ще ви го покажа, кой браус. Ето го. Need for Speed, Free Run, Car Mods, Fast Duel, Drifting Engines. И ето в момента съм с Lamborghini, който иска може да си влиза. Ако ме видите, ето аз съм съкръстил TLT Gamer, не ми се вижда, не знам що. И сега ще покажа едно трикче, с което това е бъг. Не бъг, така се е спалнал самолета. Това Lamborghini наистина дига 120 на задна. Добре, да видим дали се получи. Минахме отдолу. Не е с никакви това. Не е с хандринг, не е с нищо. Lamborghini си дига 470 км почти. Или 60, малко ги объркахме. Сега искам да ви покажа за хората, които не знаят, един трик, пред който е и на онлайн. Не на онлайн, а на това. Нормал. Да, и на нормал, и на GTA-то. Тук ли е това? Значи, тук трябва да ви се изтеглят 900 мегабайта. Пред не са малко, не са много. Пред бързо се теглят. Влезах в един сервер, дето се теглиха едни 500 мегабайта, те се изтеглиха 20 000 пъти по-бавно. Добре хора, сега ще го покажа това, другото. Аз съм го правил много като малък с приятели. И после избабаних тук. Ще играем CSGO после парти. Да. Хора, може да очаквате с Гошко клипче. Айде, затваряй се. И малко са бъгат вратите. И когато излезнете от кола, може да ви такова малко да ви изстреля на някъде другаде. Ви тръгай, бричко. Паси. Чакайте хора. Колко? Да. Те да си оправят това. Добре, какво? Хора, това е за хората, които не знаят, това е Lamborghini Gallardo LP 570-4 и се намира при Superstocks. Това беше първата кола, която съм... Не, бензиностанцията. Тук гърми бензиностанцията. Сериозно? Да. Веднъж се блъснах докато бягах от един приятел. Моля. Дрифт. Готова ми е хватата. И хора, това ще бъде за малкото. Ето как телепортира. Това е много садващо. Например, бягате от приятел и излезнете, защото ви се е бъгнала така вратата, за да репернали стеклата. И ви се е бъгнала така вратата. И ви праща и направо лов. Добре хора, това ще бъде за клипа и чакайте малко, искам да направя едно нещо. Не тук! Какво е това, бе? Това е много. Да бе, нали CSGO е бил няколко гигабайти, дори и за гигабайти. Какво? Не, чакай малко, какво е това? Аз никога не съм го виждал, какво това е? Чакайте да видим на мапа. С F11 се отваря тук мап. Ето. Какво това е? Добре, схващам какво е, ама не схващам. Това не съм го виждал никога. Хора, играя GTI от 4 годишен и това не съм го виждал никога. Ето тук. What? О! На коса! Съшибна! Три, 2, 1, старт! И това ще бъде за клипа!